Здравейте, хора! Днеска ще ви покажа какъв сак ще си носа за екскурзията. Да, на първо глас. И ако се чудите как изкарах тези сълзи, не истинските ми сълзи, домашно приготвен сълзи. Да, тук съм сипала вода и мога това да направя сам. И само сълзи се изкарват. Буквално мога да направя на някой, че съм изкарала, че и му каже, че умрях, че такива глупости. Ох, чакай съм тук. И ако погледнете сега цветът на сакът ми, ще ви покажа какво е голямо. Добре, имате 10 секунди. Добре, познахте ли? Опа, сори. Добре, ако мислите, че е розово, синьо, и зелен, да, не мога да избера всички цветове, но цвета е... Това беше в розово, някъде тъй. Защото на камерата не знам как се вижда, но добре. И хора, близо сме към 70 абоната. Това ще е много лудо за мене. Аз никога не съм сега 2 години снимам и вече събрах 70 абоната. Ой, право на мене. И някои хора, готини ютубъри, американци, таки изкарат на ден 1 милиард, 2000. Аз съм благодарна, наистина много ви благодаря. И трудно е за мен да изкарам много хора да се абонират. Просто искам да казвате на чичо си, не на чичо си, на братовчетка ви, на братовчета, на който и да е, да се абонира за мене. Това ще е много важно за мен. И може да правите други профили, да се абонирате, така да седим и 100 абоната. Буквално, ако съберем 100 абоната, аз ще празнувам, ще закупувам торта, пица, ще качвам като луда. И се качвам само 5 клас, май няма да имам време да снимам. Но за екскурзията ще снимам малко и за моите секретаранти. Ще ги питам дали ще ми дадат да ги снимам, но нека ви покажа за екскурзията сакът. Като си готов с бърборене и сака. Ето го! Има един, два, 3 джоба май. Защото, виждате колко е голям, аз мога да поверя всичко. И моите приятелки се съгласихме, че ще правим един филм там. Няма да го снимам за каналът ми. Един такъв филм за нас, да се правим, че сме Squid Game, такива глупости. И затова си взехме хихотата, да правим с хихотата нещо. Няма да го обяснявам. И хора търсах с крънчето и буквално беше... Как да обясня? До мен! И аз като сляпа, трябва да ми таки с очила, да гледам. И препоръчвам да си купите софт. Трябва, ако сте го видели на рекламите, ви го препоръчвам. Буквално бахте хубавото. Мереше много хубаво. Буквално е много хубаво. За лятото ще поводея да го използвам. Защото моята кожа поводя. Само пъпки, колко щеш пъпки. И аз пък забрехме. Добре, трябва ме огледал. Защото моето лице... Хора ще направят и видео 4 минути за вас. Защо? Сигурно не искате да го гледате, ама... Правете каквото си искате. Аз не съм вашата шефка. И хора, само ще ви кажа, бъдете които сте, никой не може да ви казва какво да правите. Освен родителите, те могат. Те са всичко за вас. Вашето семейство и вие, приятелите ви, истината е за вас. Вашето нищо няма. Аз само тая чанта, която ви показах, може да ми става за тренировки на състезанията ми. Вижте колко много аз няма да мога. Така че по-мъничко. Сега на главата. Ако си. Ако си момче, ще ти е трудно да си момиче, защото те коси. И в петък ще ходя на ДМА с майка ми да се купа за маска за лице, за един нещо.
76 май беше, не помня, защото моите дружки се съгласихме да се носим. Май същите, не знам, но направихме една група в Viber, където е такава за екскурзията неща и какво се пише. Тази група в скандал не пиша като луди само. Ще изкарам фалшив телефон и правя съобщение. Наистина не искате да знаете. Това е от мене. Мерси, чао! И да не забравяйте, че да са сабскрайбните в каналът ми. И на обратното абонирайте за канала ми. Това е от мене, чао! И може да пусна лайв в Инстаграм. То е много лесно, буквално. Не иска последователи, не иска глупости, но... Чао!